Здрасти, хора! Днес ще играем на Brawl Stars, както можете да видите. Нека да започваме. Играем на Duo Showdown. Въпреки този пич тук изглежда странен. О, не! Този пич, с който съм аз, не е от най-силните бровери, определено. Абе, къде? Да. Обаче той една кутия не може да оцели. Ребе! Не дей да отиваш там, ще пребият, бе, ще сгънат. Аз поне мога да ги стрелям отдалеч. Разкарай се. Не ме пипай. Да. Той баба не може така да се крие в храстите да стрелявате. Браво, бе. Давай, вярвам в тебе. Айде, тай умря. Сега ще победя за моето малко приятелче, което избухна. Не пипай. Не ме пипай, Макс. Тука? Епик. 200 парички. Рар. Блин. Почваме. Не бе, защо отиваш там в боя, бе, пич? Защо отиваш там в боя? И то в центъра. Ти добре да отидеш в боя, ама обаче в центъра. Успокой се малко. Господин Саш. Странно. Опа. Къде са? Вау. Бонус още едно нещо за отваряне. Ама ще ги отваряме в края на епизода. Опа, оцелено. Дет. Не, мамо, как ми бъгна. Разкарай се от мен. Leave me alone. Аре, пътеките.
Къде си, бе, пич? Аре, бе! Не, как ще ми бухне така? Лесно. Лесно ми. Нако съм до смъртта. Ей, още 2 купи ми трябват, бе. Още 2 купи, вие видяхте ли? Още само 2 купи ми трябват. Айде, продължаваме. О, не. Джеси ли беше това? Да. Джак е една друга с бормашина. Не е с бормашина. Абе, не я знам, Джак. Не я знам много, не я. Да? Сериозно ли вече? Уау. Но защо ми се струва толкова малко хората? Айде. Ранкет. Какво прави ранкет? Плей. Апгрейд бролер. Опа. Един е апгрейднат. Какво трябва да апгрейдна? Аха, трудно ми стигнат левел 9. Ей така, байрерите ми е най-добро да стоят. Тук имам нещо. Ма какво? Мап нещо. Абе, я ще го кръстя. Пача. Добре, нека гледаме тук, може някъде има още храна поне. Охо, безплатна пачка. Аз няма да я откажа. И тук има храна, добре. Нека обрем малко храна. What the fuck, тук колко хиляди. Село Шоудаун, пача. Вече имам почти 30 хиляди, още не съм щупил абсолютно. Добре, нека видим. И 32 хиляди. Тук ще напиша едно хубаво пача. Даже само половината ще стигне да пише мене. Имам си едни почти 50 хляб. Повече от достатъчно. Ого, 6 с още хляб. Интересно. И тук има още такива, и юзлес, не ми трябва. Тук има още хляб. Да. Добре, не ми трябва чак толкова много хляб. Добре, как си там? Това изглежда малко странно. Мисля, че това е всичко. Гледа, че става доста така, че... Как мога да махна някои неща, мисля, че просто. Защо гледате, ще печа 5 камъни? Щейте. Взимаме си на първо за така още 3 камък. Не. Трябва още 8. Добре, сега слагам кратинг тибла, правя си една печка и нека изпечем малко камък с дърво. Добре. Ще създам нова пача, ще правя пача. Добре, сега, принципно, ако бъдете сложили седна на нея, не гледате столно, но това няма значение. Пача. Дори не може да бъдеш чест толкова лесно, но ще ми трябва някъде айрон, трябва да ме някъде айрон. Взимаме си печката и мисля, че е време да се махаме от тук и да потърсим някъде пещера. Чуваме се нагоре и тя всъщност тук има гол. Знаеш какво изгол ще стане? Само лодките и нека ще чупим просто един мод първо. Бум! И нека един притежате. Учихме един начал. Нека отворим всяки да идва. Пача. Порчен 4. Добре. Нека сега ще чупиме едно болче колко и видим колко ще даде. Добре. Това не е чак толкова много, чакам нещо повече. Чакай малко. Тя, нека чуем още едно. Плейс. 5. Малко юд да започнем. 4. Окей, ето
сега вече от едно бокче ни даде 9 гол. Окей, сега, стойдеш няма да бъде лоша идея да съберем малко желязо. Тук е обаче и да проблема. Къде ще намеря скапано желязо? По дяволите, никъде не мога да намеря скапана вещера. Тук, най-сетне, трънки погана. Насам, не, подводно нещо, не ми трябва подводно нещо. Тук, все повече. Повече юзнес, скапан, приятел, умри, моля се. Hello. Ама нямам пещера. Имам една идея. Може ли да отида там? Хоп. Пещера? Момче, аз си хема първо преумра. Не гърми. What? Айде да следваш глава. Искаш ли? Искаш ли? Добре, свърти половина. Така, пивам се. Ти умираш. Леле, колко скъпани мобове има тук. Айде да умрете набързо. Може ли да умрете набързо? Бам. Окей, добре. Леле, колко зомбите има. И отгоре ли скачат. Разкай се. Вода. Моля се. Аре, има 1000 и какво става тук, бе? Колко зомбите се спадали от нищото. Аз съм actually удивен от това колко много мобове има тази скапана пещера. Добре, поне ще има да и толкова желязо, колкото има мобове. Моля се. Още един крипър и скелет отзаде. Ма няма нито едно желязо, естествено. Бам. Да. Аз си тръгвам тук. Аз набързо се отказах, след като видях още 4 скелета в ъгъла. Знаете ли, какво мисля, че пустинята е добре? Чувал съм, че там е топло. А знаете ли какво? Мобовете май да беше топло. Сигурно не е пустиня. Това просто е рандомно, че е добре. Окей, изимен байо. Явно няма да мога да напиша обаче. Най-сетне пещера. За жал. Обаче сега намерих свичка, ще няма нищо. Ще влизам там. Директно надолу. Ето тук. Виждам желязо. Виждам няколко желязо. Така, първо, нека видим. И от едното получавам 2 желязо. От второто получавам. Окей, само едно. Влизас. Аз се разкарам. Защо трябва да има и болове тук? Така, искам малко. Просто едни 15 от едно. Окей, 5. Разкарай се от тук. Скапан марзианец. Тя нека има от това всичко. 17. Ето това да е много. Добре. 30. Добре. 34. Айде още малко. И 37. По-много от колко? От около 7 родезек. 38 желязо. И там има злато. Златото също ще ми трябва. Но, за това първо трябва да изпече желязото. Така че нека печем желязото. Айрон вече си изпекал, така че мисля, че можем да започваме първо с следващата лодка, която няма да използвам веднага. И също предполагам, нека си крафнем някои айрон предмети. И също, освен че няма почти никакво дърво. Окей. Само малко ще изляза да вземем дърво. Това да мързи. Така, кирки, брадва, добре, става. Още няма да си правя броня, защото... Аз какво изобщо правя тук? Я да си махам. Нищо не мога да направя. Аз имам ли още квестове някакви? Не. Тук ги смазваме си. Айде. Пасаса. Дария Мио. Също, вземеш 100 тук. Мерси. Вземе си карти и игла. И когато тестваме лодката, така и тук да скача нагоре. Нека използваме лодката за скача нагоре. Да, окей. Сега ще можем да видите какво точно прави лодката. Заедно лодката буквално ще можем да летим. Което е доста приятно. Но пак можем да летим. Не бе, тъмните е много просто. Само според мен ли правописана тая е адски грешен. Така се чете Дария. Не, паса не дей с лофо. Съжалявам, паса.
супер умни. Ето, сега с леглото и то скочено му взега. Време играта не е готова. Никога. О, лапи. Бихме ли го, бе? Да. Ерор. Давай за последно. Ерор, сериозно ли? От звездичките ми дават такива прости. Айде да. Тук нещо. Добре, това изобщо не съм го цъкал, what? Fuck you. Айде, тук. Ol. Даро, вчера сме приятели. Ще шибна. Абе, толкова ли ми отнема за една чек? Не, аз тук що много съм така. Без да искам да цъкна грешното копче. Ай, мамо! Мамо, това как ми стресно. Нека си направим една бързо, една фунудиаманта направим. Да ги отваряме ли? Айде, без това вече е края на видеото. Супер. Супер. Епик! Добре ли това? Дайнамайк, това е любимият ми бролер, Дайнамайк. След Едгар. Let's go. Сега кой отключвам? Б е по-добро. Супер. 1000. Митик! Да. Митик има. За сега само от Митик ми се е падал бролер. Абе, я стойте. Така. Не, нищо не става. Айде. Ерор. Аре, само ерор ли ще ми даш днес? Пич, дай нещо по-така хубаво. Да. Играта възли ще правим с мен, да.
как да правя? Добре, вече сме на минус 34. Обаче все още диаманти. Hello? Добре, ще ги взема, не че ми трябват. Ама айде, ще ги взема. Добре, продължавам надолу. Аре, някъде скъпа. Батка ме пита колко е часа. Айде. Ще ги бием ли тази игра? Ще ги бием ли? Ще ги бием много ясно. Не бе, пич! Не бе, пич! Не е с лошо. Не. Ако спре да ми бъгва някой ден, ще е добре. Ако може. Аре бе, пич, нали искаш да се бием? Нали бе? Да, бате, крадец на килове малък. Аре, стига бе, пич! Спри да ме изкарваш от играта. Само че, имаме едно флит, добре, бам, правя запалка и буквално това е всичко. Запълвам портала и нека потегляме. Hello, Соусан, защо поделахте Соусан? Тя въпросът ще ми бъде, къде ще намерим Фортрес и вашата натура. Някой да ми говори на този въпрос, защото не ми трябва баща, само Фортрес ми трябва. И пиглин, ще трябва да намерим пиглин, ама това е лесно. Леле, малеко, може да скапвам. Соусан, добре, поделите още нито не съм намерен Фортрес, нито пък съм намерил и един пиглин. Нито един пиглин. Там, няма проблеми. Добре, много още колко трябва това. Наистина, че ще се откажа. Това е ненормално. Но вече сигурно 10 минути в опит да намеря един скапан Фортрес. Мале, добре, това отне няколко скапани века. Аре бе! Еми това е за днешния клип. Да не може да ми заради. Чао!